Колко грам протеин има в един протеинов шот? След тежка тренировка за крака, фитнес ентусиаст си приготвя протеинов шот, като смесва 40 грама протеин на прах с 80% концентрация, чист протеин, с 60 грама мляко, съдържащо 5% протеин. Какъв е процентът на чистия протеин в 100 грамовия шот? Значи имаме 40 грама протеин с съдържание 80% протеин. 60 грама мляко със съдържание 5% протеин. Като знаем, че имаме 100 грама, 60 по 40 прави 100 грама, търсим процентите на протеиновия шот. Слънчев бомбон ще усещаш, че тези двете трябва просто да ги слеем, т.е. да ги съберем и да получим протеиновия шот. Умножаваме грамовете по процентите. Символ за процент е 1/100, затова просто деля на 100. Плюс 60 по 5 стотни е 100 по хикс върху 100. От тук девете мога да ги съкратя. 32 плюс се получава 3 е равно на хикс и това е нашият отговор. Чакам на колко е равен хикс долу в коментарите и напишете кой ви е вашият любим протеин. Моят е шоколадова бисквитка. Всички правилни отговори ще бъдат харесани. Слънчев бомбон ще обявяваме старта на записванията за лятната ни занималния за деца от 3 до 7 клас. Занималните ни включват темите математика, компютърна грамотност и емоционална интелигентност. За емоционалната интелигентност ви сещате, че много деца в момента им е трудно да комуникират, да бъдат уверени в клас, да вдигат ръка, имат притеснения по време на контролни, така че работим върху тяхната увереност и естествено комуникацията с другите деца. По компютърното, там ще работим върху изграждането на компютърната им грамотност и отделно ще програмираме игри на Scratch. Върху математика обръщаме фокус на стария материал, правене на грешките и естествено ще правим най-различни проекти, за да покажем, че математиката все пак не е толкова трудна и срещаме постоянно в нашето ежедневие. Слънчев бомбон, ще благодаря ви за огромната подкрепа, благодаря ви за абсолютно всички прекрасни получени коментари и благодаря на всички слънчеви семейства, които решиха да се присъединят към нашето слънчево семейство. Аз съм Хели от Heli Academy и до следващото видео!